трябвало да видиш. Но неусетно пораснах с всички, довиждане детска градина. Здравей, първи клас, уроците първи, аз имам да уча, да чета и броя, напред да вървя. Изчакай на една минута да свърши. Ето кака сега води, кака на микрофона.
Аз ще те хвана, бе, стой. Стой, бе. Три да ги съде. Мили родители, гости, скъпи деца, днес е празник на децата от подготвителните групи при 124-та детска градина. Заедно с вас ние също се вълнуваме, мили родители, защото това не са вашите малки деца, а вече бъдещите ваши. Вярвайте им, помагайте им, оставете ги да бъдат самостоятелни и те ще бъдат нашата надежда в утрешния ден. С гордост искам да ви споделя и да ви успокоя. Всяко едно дете, завършило подготвителна група 124-та целодневна детска градина, има необходимата интелектуално-познавателна, езикова, социално-поведенческа и емоционално-волева мотивация, физическа готовност за постъпване в първи клас, за което искам да благодаря на педагогическата колегия. Моля, скъпи деца, звънецът ги. Той ви зове за училище. В училището ще ви изведе към върховете на науката.